Опасна игра. Най-после, приятел. Чудесно! Ще го последвам. Хванах една. Хванах една. Чакай! Дай ми малко да си поиграя с нея. Не съм направил книжна пеперутка само за теб, писанке. Ще ти я дам да си поиграеш, ако ме хванеш, малък мечо. Престани! Не стига ли, че ти носи чантата? Какво искаш още? Чакай ме! Чакай ме! Какво ще кажеш сега? Това не е ли съдбата? Главата ми се пръска! Ти си била фалшива! Имам цицина! Хада ти се! Виж, линейка! Вътре може да има някой. Не е празна. Виж, сигнална лампа. Искаш ли да я включим? Все едно, че е станало нещо. Знаеш ли как става? А ти как мислиш? Хайде! Оп! Не е трудно. Хей! Страхотно! Спешен случай. Някой идва! Слизай! Добре, добре. Какво става тук? На децата им се ходи в болницата, така ли? Не точно, само малка лудория, нищо друго. Един приятел ме накара, той е малко непослушен и... Така ли? Довиждане! Довиждане! Защо се разбързахте? Мечо! Какво става тук? На децата им се ходи в болницата? Ако те хвана още веднъж, ще те замъкна в болницата за ушите. Здравейте, деца! Здравейте! Не съм виждал такава кола. Сигурно е бърза. Елате! Горилото ми свърши. Не виждам бензиностанция. Няма страшно. Знам къде има. Ще ви покажа. Ще ти бъда много задължен. Заведи ме, моля те. Едно копче да натисна и огромните челюсти ще кажат тряс. Ще надникна вътре. Искам и аз. Какво огледалци! Изглеждам доста добре. Ала, куку! Мяха! Хей, писанке, виждаш ли огромните ногти? Ще се опитам да ги раздвижа. Ти лут ли си? Това е много опасно. Ти си голяма страхливка. Гледай. Да видим сега. Кое копче? Така, нали ти казах? Жестоко. Да, като в увеселителен парк. Чудесно е. Сега ще карам. Давам газ. Не дей така. Ами ако се върне чичкото? Не се притеснявай, скъпа. Връщаме се веднага. Мечо, аз огладнях. Откъсни ми ябълка. С удоволствие, ангелче. Какво прекрасно пътуване. И ме черпиш обяд. Да. Яш. Две или три. Охо! Кисело е. Ръкуничичкото се връщат. Толкова бързо? Връщаме се.
Спирачката не работи. Не мога да спра. Натискам, но не спира. Ако мобилът ми, спри. Той лут ли е? Ще се обърнат, спри. В опасност са. Натискам спирачката, но не иска да спре. О, не, спри, не дай, не. Това е катастрофа. Трябва да ги спрем. Горката ми кола! Пазете се! Татко, спаси ни! Татко, помощ! Не мога, не мога! Готово! Издърпахте! О, няма ли да спре това нещо? Бягайте, деца, бягайте! Дръжте се! Чакайте! Да ви пребруя! О, не! Бягайте! Помощ, помощ! О, помощ! Не се приближавай! Ще експлодира! Спри! Да се махам от тук! Това ще свърши работа. Последния момент. Линейка! Линейка ли? Ракуне, браво на теб! Ако ти не се беше намесил, щеше да стане екологична катастрофа. Дай ми да целуна героя! Много пари съм инвестирал в тази бензиностанция. Ще се оправи ли? Моля, нека аз! Какво? Ти ли си бил? Боже мой! Срам ме е да си покажа лицето. Е, браво, момче! Казах ти, че бързаш за болницата и ето, че така и стана. Дано си разбрал, че не бива да си играеш с неща, които не са твои. Не плачи, писанки. В болницата ще се погрижат за теб и след седмица-две пак ще си играем заедно. Thank you.
Боже мой! Какъв ужас е тук! Всичко трябва да се почисти. Какво направихме? Ей, да имаше с кука да си играя! О, някой идва! Ехо! О, днес няма да мога да играя с мен. Пак съм сама!